Обаче си това се гледа и трябва, че
се занимава с посудите. Различни са ви. Ние сме в лява, за сумната комуникация, ние сме абсолютно емоции, това, което е една тесещина, която е застъпва. Различни няма, това не подиши. Навирали, това е само форма, която е различни, но в хората са семена, това е хилото, което не се това. Така че, когато работим, най-важното е с безоценъчно, с разбиране, т.е. с отвореност на тези схемите, нещата, които ги видим и които не бъдат много да разбират лично. Това е само на тези. Те са просто горели в вкарали се на това нещо. Ето сега да се срещаме тук. След като сме цялост, оп, пусти раз.
Обаче забележете, но нали се вижда. Като се смята, че така ще дъсне, това ми ще правя. Аз лично съм работил там. Съгледате, че достатъчно тежестта на ръката ми да даде. И много съм се трудил на това. Обаче това е етапа. Да. Нека връзката ми да го... Аз ще го направя като звук. Виждаме. Продължава. Ще мяли няма такъв плавалост. Какъв е... външно, да кажем, какъв начин се усе. Ето. Това е. Цялостта е кой, това се вижда. Ето цялостта да. Пренасам. Няма ръка. Няма ръка. Така, значи за да го действен поток, ама лекачко. Защото няма много места. Так! Да видите сме си стигнали. Ние вече от първата фаза вече сме едно. Което има напрежение. Как казвам? Напрежението е много... изключително. Да скръчи. Ето така. Има връзка. Раз. Прави голова. Лекичко, защото внимавай си за дръжки, които са въздуха, да погледнете има место да падне. Дай! Целостта
позиция. Леле, Боже! Я не носи, не я носи. Колем, че ти не я носи. Иначе техники, ако работим с техники, Нино, добри ли си? Моята техника е най-добрата, защото аз си правя пример. Какво да се подходи? Интересен момент, когато към същината вървим. Когато вървим към същината. Когато участва нас, според мен това е повод за настройката, това е по-важно, отколкото някакво движение, което кой е, кой не е. Скачаме в едно друго. Елоката, ако не ни е добра, значи ние скачваме и също не разбираме. По същия начин, когато ние влизаме в техника, ние трябва да се построим. Т.е. изграждаме тия техника. Този процес, който се нарича техника, затова трябва да сме построени. Едно от най-важните неща в тази постройка е наличието на ОС. Оста енергия няма да живи по държава, а енергия има да и външно може да се види. Това е един. И виждате, например, изпълнението на това, което е абсолютно нормално по изпълнение. Особено ако съм бърз. Да! Славата се една, и той свърши духа. Чакай да се види. Ами как? Виждате ме добре, да. И от нас има главата, той пада. Това е прекрасно, обаче вижте. Това е символа на абсолютния конфликт. Акидото не е. Затова вижте, например, как трябва да изглежда. Това ще бъде моделиране, не? Но вижте как техниката изглежда тази техника. Вижте, която току-що е направена. Вижте. Това е техниката. Кой видял, видял. Разпът, търси. Ето и усърт. Ето е моето. Що? Ето хвана съм усърт. Нали хвана съм усърт? Вижте, раз. И... Това казвам това. Въобще не е макаране. Не трябва да си заработа. Това никога не мога да изпочи. Де си мощен? Тоест, начинава, много и моля, начинава.
особено както аз тежа стабилност. И като му гледа, нали? И оп! Въпреки, че те го. И оп! И в слабата си. Не на нужда. Така че, аз и нещо повече за да лежи. Той не участва като стърчен месо. Участва като построен, където заработва. Нищо да стъда. Нищо да стъда. Не, но дълбоко отвътре трябва да има което ни е дадено по природа.
и ние почваме, да го разбираме. Това не е развитие. Значи развитието е когато цялост. Цялостно се развива. Това трябва особено да се внимава това, което ни се отдава. Където сме срещали, където ни се получава. Благодарим, но трябва да се държи цяло. Сигурно път. В финал. Ай, добри да бега. Това казах ми, че е добро. Вижте колко е безстранено това. Ама като се направи бързо и сръчно, нали ще стане. Особено ако държа се. Ако е болезно, ако е болезно. И ще стане. Ето е техниката така. Това, което си ли в основата, е много просто да го греши. Това е още един нещо, върнете ли ме. Работки с партньора, не с ръцете. Партньорът е ставен от центъра и от уста. Само на този, не на край. Вижте. Всеки път си казва, гледайте.
И тялото е човек, и човек винаги дава нещо, което е голямо никъде в универсум и сигурно това е един от смислите за съществуването на човека. Вижте, аз. Не е на ръце. Центърче. Ост. Тренас. Не е лошо. Не критикувам. Само че не е фазейката. Хаос. Малко късно гонично ще го опиши това. Вече имаме център, в който давате имаме У, имаме И. Сега вече има разпъване. Е И. Виж на нас. В този момент имам сила. Коя ли е сила? Силата е на базата, че имаме две земя. И аз гръбете по средата. Раз. Раз. И ползвам. Най-опасно. Това е просто похлопак и никакво развитие. Никога не правим така метода. Схематично. Не го правим и не цяло. Не го правим, защото знаем какво правим. С което го завършваме? Който си искам още да разбира се. Нещата са... Тоест, аз ще го кажа така малко. Човекът, що ми стъпи, в залата, той е в айкидото. Той вече е в айкидото. Няма по-добре да го намира. Но какво трябва да намира? Пътя там, където е. Този път е в себе си. Затова изискателни търсете сега. Всеки, нали, кой как аз, това е моето послание. Търсете същината на нещата. Те са във вас. И това, което правим, това просто ни отваря пътя, който ни дава достъп до нас. Не ние го правим, то в някакъв смисъл ни извиква и ние му отговаряме. И затова велико е кидото, защото то не е агресивно. Агресивното е това, което веднага го правим и го мачкаме. Тук пак виждаме всичките неща, които са целостта, това, че ние държиме, той е живо. Аз не правя това. Да. И да бъдеже. Оп. Сега тази ръка, дитко ако ми я пусне, е в главата. Тази ръка, ако ми я пусне дитко, и тук. Нали разбирате? Той се опазва да направи така. Обръзвате да го направи. Ще стане нещо. Обаче виж. Раз. Съм като робокоп. Копли бой завършваме. Само да се го разбира. Опитайте да се напръсти, каква е. Ти като правиш, ще имаме.
най-тъпо, обаче не може да го правим, защото така се прави. Готов положение. Значи вижте, така е изключително удобно да се избере, защото сме много ниско. Обаче това провокира, не че задължава, но това провокира да опреме дубнето върху предите. Също не е лошо, защото дава ефективност, това конкретно е. Обаче затруднява връзката, която е прем Вендерлот, Янувало, Вендерлот, Обежарниц, Янувало, Бол. Вижте, тогава не може, тогава ние сме изключили това долу абсолютно. Затова, като направим така, вижте, ръката и глава. Последно шегнече. Виждате ли си? Изправете се, който не виждате. Много неща пише. Значи вижте, първата работа как? Как не виждате си лице? Вижте, аз правя контакта с това, че съм отделил дубито. Сега вече центровете. Сега забележете. Раз. И център, леко мърна. Оп! Мемонстан, като трето мърнеш мемонстан. Вижте, после може, това е много неща. Сега не мога да ги обясня, но нали, да дам идеята. Но вижте, нали, вижте как аз седя прав, не може да седя долу и като съм ниско, това ми е лесно. Между раз е това. Да. Вижте, от център. Тоест ние сме по 30 години повече знаят. Чай, господин Исполения, но аз благодарен си към пари. Благодарен си към пари. На японски. Където обаче имаше химограма. Нека те ги да дам на химограма, защото иначе кучето тук е. Кучето тук е и съм гледал като шпион. Обаче той си тук, после си там, там пише тук ръцете и това да бъде нищо не става. Защото аз не видя нага започва. И тогава изведнъж нещата търпаха. Защото се едно гледах филм. И в крайна вече започва с това. Така че това още повече, че кошата абсолютно предприятел на гошото и бъде при мен. И от тогава вече, пак ми каза години наред, да тотално много пи, много ще да ядем, много глупости правихме, но смятам, че има, както виждате, на ние се хълба на още. Гореше е в мединото. Така, кошата бе. Благодаря. Кошка да бъде от почта. Ми казвате. Кой ще бъде? Идеята ми сега малко да мухаме към чата от време. Да направим една поредица или подхода. Сега ще които после да ги направим като форма на тайче. Това е идея. И сега се оформи нещо, собствено да направим. Те че малко по-енергично ще работим, но не забравяйте какви неща. Работа с правилното, работа с тялото. Виши ги са, да се разрежда. Така. Водене тук, тази тема, тази тема, тази тема, тази тема,
и правим долу стъпане. Като движение на тази сцена, ще плуват във вода.
Скоро се е така че. Thank you.
Този човек така ми запали проекито, че до ден днешен не спирам да тренирам. Въпреки здравословни проблеми, въпреки се знаете, живота е много тежък. Но въпреки всичко, екипи ми крепи, но да имам тази така наречена идея, която съм се покравал в световен мащаб. Всички да работим, да видим заедно в екип. В екип до думи много може да се каже, аз искам да кажа, че това, което Георги Иванов се си направи за айкидото в България, всички го ценят от световен мащаб, в айкидото е хубаво и на всякъде по света хората го познават. И до ден днешен години, когато дойдат в България, ние веднъж сме ни карали да ходим на неговия гроб. И така е нещо, че винаги ще остане в сърцата на хората. Тези, които бяхме негови ученици и продължаваме да сме негови ученици. И както казах Георги Пенесенси, важното е да се запазваме и да се храним като хора. Хора, които не само в залата, но и извън залата могат да бъдат достойни и честни българи. Когато виждам хората на пейката, които не съм виждал 20 години, се връщам много-много назад. И искам да благодаря на всички, с които съм тренирал, които са ми дали тази възможност да продължавам да го правя. Много е важно ние да продължим това, което Иво и Стефчо направиха днес. Да продължим във времето и да се събираме и да работим заедно. Всеки има идеи и различно виждане в айкидо, но това е свободата, която именно то ни дава. Затова това, което ще работим днес, колко се опитайте да го направите. Не съм дошъл като учител, а като ученик на Георги Иванов сенсей. И такъв ще се остана, такъв съм жив. Както казах, много може да се каже, най-важното е да работим. Затова ще продължа с някои от движенията, техниките, които съм научил от него и продължавам да ги дадем и дадем нещо.
Thank you.
началото и пред вашето тяло. Thank you.
я. Thank you.
Да. И по принцип за Акил в България напълно безпълнен и
това няма как изобщо да се дискутира. На мен обаче ми пресна какво е направил този човек за мен. Вижте колко е, как звучи идиотски, не? Обаче истина. В стремежа си да бъда по-добър от него, в стремежа си моята организация да бъде по-голяма от неговата, което никога не се случи, между другото. В стремежа да... В шанса ми да имам някой пред мене, който да тича пред мене и аз да го гоня, аз самия станах по-добър човек. Аз наистина станах по-добър човек. Организациите се развиват, хората идват и си отиват. Само че докато сме в този промеждутък от време на този свят, този кратък промеждутък от събуждане до заспиване, единствената важна идея е да променим себе си. Да променим себе си към по-добро, а не към по-лошо. За съжаление, на някой им се отдава, на други не им се отдава. Аз обаче мога да още някога да кажа, че аз станах по-добър човек, осмислих живота си и благодарение на Георги Иванов сенсей. Беден ми речник е да кажа какво дължа на Жоро Брадата и на Георги Пенев сенсей, като тук е видение. Това е Жоро Брадата. Това винаги е било нещо изключително. Аз и до сега се размазвам, като го видя в залата и не страх да го питам, защото това ме очите да разбира. Знаете ли колко много малко истински, ама истински учители има в България? Хора, които като влезат от вратата в залата и да няма място за вас, енергията им е толкова мощна, че направо ги схвърлят през прозорците. Е, Жоро е един от тях. Дали някой го харесва, дали някой не го харесва, какво значение има, това да не е повещано, това е хикс фактор, да не бигаме оценки. Ние работим над себе си. И за първи път искам да кажа едно огромно благодаря на Тошко. Те всички му викат Тошко, а той е 20 години по-голям от мен сигурно. Може и повече. Ама Тодор Сенсе е голяма работа, да знаете. Аз го познавам от страшно много години. Страхотен пример за истински самурай. Не кара БМВ, не му пука, че няма БМВ. Тренира си, върви си по пътя, тихо, кротко и спокойно и прави красиви, хубави неща. Дано някой ден и ние да бъдем такива като него. Благодаря ви много за поканата. Благодаря много на организаторите. Аз поне знам Иво и Стефан. Благодаря ви. Аз тренирам от 87 година, не каза Бата Краси. И от тогава до сега аз не си спомням да имам такова нещо. Естествено, по семинари се събираме така, обаче духа е друг. Мерим си разни неща. Докато тук е чисто и така и неопетнено, идеята е страхотна. Идеята е страхотна. Дано да продължим. Ако искате следващия път, заповядайте в моето дължо. Добре сте лично. Искам да благодаря на Мартин Сенсей, който е мой близък приятел и се познавам от не знам от кога. Кален Сенсей, който ме зарезва при всички тия години. Хората от Дитимусо. Това е огромен жест към нас. Да сте тук сред нас. Защото нещата са различни, въпреки това са един също. Благодаря на всеки един с хакава, с кимоно, с чорапи или без чорапи. Всички тия хора, които седат и гледат отстрани и не разбират какво се случва, това е бъдещето на екипа. Отговорността на тия с хакавите бързо-бързо да ги вкарате в пътя
и не посочите посоката, а след това трябва да си ходите. Защото времето минава, ние си заминаваме, обаче Айкидо е вечно. Те ще ни наследят от тия фастъци с жълтите колони. Искам да кажа нещо много умно, но го забравя. Може би на следващото събиране. Благодаря, дъщеря. Като отидах за първи път,
А, няма страшно, аз ще взема всички момичета в зала. Всички момичета могат да тренират, защото те са по-добри от мъжете. И за мен това бяха големи крила, така да поразна. Въпреки че вече не ми се обръща. Не схващат се един много много пари от време. Мисля, че сега ще има много неща, които не разбирам. Но всеки да се движи, кой до където може. Той ми даваше голяма свобода. И ще споделя с вас някои хора, които са много хора знаят, че всеки един от нас, неговите ученици, той ми даваше възможност да изяви на себе си. Да направим нещата така, както ги чувстваме, така, както ги усещаме. И когато за първ път в България дойде Японски съсед, беше много чуден. И за това, че всички негови ученици играят първо нещо. И каза, че само учениците на съсед са били така. Само те, всеки един от тях е създал собствен стил. Така и това е много странно, че и ние така. Имахме свободата да направим всеки каквото иска. Така че, да продължим нататък, на мен много ми се иска да направим за начало, но я знам, че сте загряли с аби, и картофки, и такива неща. Искам за начало да направим торифоне, ама на торифоне, малко да се стоплиме и освен това всички знаете детайлите на това упражнение и занимание на тази практика. Бих искала да кажа, че философски аспект на това нещо е да направим всички заедно за нещо. Това означава торифуна, но торифуна означава да гребем с небесната лодка. В една лодка има много хора, всички трябва заедно ритмично да положим усилия с една мисъл с едно, това ще стигнаме до края, другата страна. Иначе ще останем посредата и ще въртим по бързите безпосока. Така че, понеже темата на това събиране е единение и това е изобщо идеята на екипа да ставаме част от небесно. И направим едно торифоне и да продължим. Имаме възможност, но вече сменяме ролите.
Тъй вече ще показвам гейши ваза, контратехники на същата етапа. Значи Шоме научи Сахио. От тук тя иска да ме хвърли, аз валям захвата, сменя му и аз правя Санкио Нага. Извеждаме, свалям лаката и сменяме си ролите вече. Ръговите дясна лява. Сега сваляме. Аз тя прави на моята лява и аз правя на нейната лява. Пръщаме. Значи, от тук при свалянето някой дръг ги попритващат. Няма. Този, който е хванал това, следва движението. Принципите на екиво са да следва. Следващата техника е кота геши. Дигате и кота геши. Шаомичи, икио, санки. Аз се таковам с дясна ръка, свалям и на неговата лява натискам на кота геши. Завършването на кота геши, както е удобно. Или тенкай, или тенкай с или с тенган. Което си бъде свобода вариант или който е възприят в съответната школа. Тенкай или тенган. Хачи! Това е нещо. Това е нещо. Значи. Трябва да ме завъртиш към тях, че значи за момента няма значение как е такова. Кота геши на тая ръка. Пусни. Нали ще направим кота геши от тук, от Яко Хами. И кота геши. Нали ще го направим от тук е кота геши. Въпрос на поставяне на ръката. Едно и се. Така, продължаваме на тази кота геши. Сега, ако искаме да правим икио или нещо през удигарани, тогава честно, тази вечер няма да работим икио, въобще всеки техники, които са свързани на втората ръка. Аз ще свалим и ще направим и реминарно, като база с на техника. И по друг начин извеждане и влизаме в него. Айде! Сапио, Ура и Ринай. Значи винаги, когато правите нещо по-сложни техники, винаги се връщате към Кихона. Който да е той у вас за кеш и вази, който друго по-сложно на вас. Винаги се връщате към Кихона. Ако махнем тази ръка, тази, все едно правим и Ринай от Тайхан. Дигаме, влизаме и така. В нашия случай също сваляме, ако няма да ръка е горе и приемем вече, влизаме и напред. Ако трябва да го обясним от ски кота геши, е сходно. Аз давам ски кота геши. Той е натиска на там, аз пизвам към него. Пак ще също. Така, продължаваме на там третия начин на извеждане. Влизаме. Дигаме горе, аз влизам под ръката и вече избирам за който да върши. Кота геши. Извеждам. Тенбинаге. Как ти наричат? И Риминаге във вашата школа. Отваряме, влизаме под ръката и бираме. Плесваме тенбинаге, шихонаге на първата ръка. Или влизаме и работиме на втората ръка. Икио. Въпрос ни е свободна практика. Намичавайте айкидо техниките от тези, които нараняват. Айкидо не се стреми да нарани, а точно обратно, айкидо прекратява конфликта.
Ако ви говорим да ви готвим за полицията, за армията, тогава може да го нарените, защото виждам тук. Идвате, може да го ритнеш, може да го удариш, можеш да направиш много неща. Това не е кирил. Това е само възможност. Това има ли хелши? В началото са работили по този начин, но се разбере, че когато разрушаваш нещо, няма как да градиш. И затова премахна тези усъкътителните техники. И това. Така ще да направим техниката, за да може той да е цял, да не е наранен и да му е приятно с влизането и правенето. Така, за мен беше голямо удоволствие, че мога да бъда тази вечер с вас. Пожелавам ви да тренирате усърдно, да посещавате всеки семинари, на които имате финансова възможност, които се отбират до финанси. На всеки семинар има какво да се научи от всеки един майстор. Аз това го повтарям от много време. От преди един месец Ямада Сенсей в Будапеща призвава всички да ходят на семинари, не само това. От всеки има какво да се научи. А при нас е един дълъг път на учене и на усъвършенстване. Не гледайте степените. Степените са едната част на нещата. От всеки може да научиш. Всеки един, като време в залата се учи. И аз се учи като инструктор, вие като по-стаж и по-начинащ ученик, ученици всеки от всеки се учи. Всеки се стреми да потисне своето его. Така, приятна вечер и който е следващия колегата по протокол на земя. А сега нека да се подредиме, за да може да може да се почне както трябва. Thank you.
вероятно да е по-малко подвържен. Само е това движение.
време. Е, точно. А то застане тук. Връщай толкова. Става дума за работа, аз трябва да освобода. Това са хоп, тази да ме кажа.
мога тук, ще го нали след това да хванем, видимо ти го тегеш. Това е идеята. Е да не прихващам прекалено. Една стъпка, едно движение, една промяна. Камае сме. Камае. Камае. Не съм. Камае. От тук нататък, кой каквото макия да работи. Сега, стигнете до тук и от тук свободно работи. Няма да ви давам техника, защото идеята е да видите от една позиция, как много, много неща могат да дойдат, то съвсем спокойно естествено. Хайде, работете сега каквото техника ми дойдете. Една линия така да... Абсолютно по същия начин. Не пристъпвайте, не отваряйте, но не изтегляйте назад, защото когато се върваме, това държите си по-колко да от нас. Абсолютно също е движение. Една. Снимка обща да си направим. Заповядайте. Това си бъде залата за другия. На залата е залата си да може да бъде отрема на Бога. Се занимава си да живе Бога. 80 грани да бъде може да бъде на Бога. Съм се бил виноват. Не знам да говоря повече за себе, защото сме се събрали за това, да говорим за себе си, да прочетем прекрасно събитие, което Стефан Златко организира. След колко години да се съберем на хората, които на времето сме приели и бил виноват, да се съберем и да прочетем неговата памет. Искам да благодаря за тази инициатива. Искам да благодаря на Българската кинофедерация, че подкрепя това събитие. Искам да благодаря всички ваши в неделния ден, на най-ките време ще да и желание време ще да трябва да бъдат да нещо да се почуят от вкъщи. На хората от другите градове искам също да благодаря, че имам желание да почуят това време на следва. Радвам, че заедно с моето приятел ще може да направя едно занимание тук с вас тази сутрин. Идеята според мен е да показваме ние какво можем да правим, какво сме добри това да правим. А заедно да споделим един-два часа от това нещо, което се нарича изкуство, заедно да го правим. Изкуството е ще помоля, защото разбрах, че изкуството е изкуството. Не, изкуството е изкуството. Да, ще бъде изкуството. Ще бъде изкуството. Ще бъде изкуството. Едините е малко чувствам време да се създавам вече съобрявам при, ако нещо така ми се струва много адекватно към се раз, прощавате за тях. По различен начин се отваря и изгрива тренировка, който е бил, за да най-просто хейло. Нашето, по което направо беше много хей,
тъй като той беше много религиозен човек в религията шиитска, е точно по определен начин, когато той прехранва хан и духовете да участват и да присъстват на знамението. За да може това нещо да има и духовно посветление на работа. Не е само да е много много. И това ще го направим по този начин, който не го знае, просто повтаря движението на инструкторите. Това е, трябва да бъдете самоотално. Ще започнем от уроката с набор разрешване на нашата кръв, с малко правило свободи. Свободи, упражнение, което се прави поединично с Кен или с Джо. Всичко е в ехидо на символика. Символиката на начин, който гледа на нещо от символиката и хидо също е голямо значение. Това не е просто мокен. Това е айки-кен. Тоест, меч кен, меч, който се работи в айки. Значи, той няма острие. Защото ние в айки не пробождаме, а ние приемаме, не пробождаме. Ако погледнете меч отпред, той се има първото в сърце. Имаме две три страни и голямо страни на сърцето. Точно първото на сърцето. Кое ще има момите и да прави това нещо, за да може, защото така нечето оръжие, което съм нарича го в Айкидо. Не се е правил да го оръжи. Буки е една още от дървени неща. Това да наричам в това, което вижда това не точно дума, но оръжие въобще не е точно дума. Оръжие, ако има острие, ако е заострен, ако може да наруши човек, да бъде. Айкидо или мечът, който се използва в Айкидо, няма за цел това нещо. Има цел да помни, да приеме, да се впише и научи на различни неща. Учене на това как да си направя позиция. Учене на това направя дистанция до това да разказваме. Учене на това как да дишаме заедно с движението на меча. На много още много неща да говорим. И затова трябва да внимавате, когато ползвате, когато казвате, че се занимавате с Айкидо и също време ползвате меч за кен или за нещо кенджутсу или нещо такова. Нещата са тотално различни. Ако беше така, сами повече ще разобрави това нещо и ще продължим да ползваме това неща. Но време, когато той развива своето джуджитсу, айкиджутсу, застане Айкидо, този преход и да го това.
Точно определена дължина, точно определена форма и по точно определен начин се изпълнява движението, за да може да има точно определен смисъл. А не са просто хаотични, защото трябва да се прави. Ще ви помоля, ако имам с вашето тема, вземете форма в джоба и потеряйте, за да може да имитирате движението и да се разпръскате и заедно. Знаете, че въпреки, че това е дървен предмет, трябва да използва съзнанието, че все една ръката. Тоест, острието, когато това е нашето, а и тема не се е тръгва. В случай, когато сме от тази страна е вносене, това е все едно ръкание, в сайт. По този начин се става. Мечът в архивно не се бави така. Защото глава, така това означава, че глава от храния означава, че лоха, означава, че сте възмърна, по-планите също не е начин. Трябва да чета го ползваме само за инструмент, който ни помага за нашето по-право развитие в архив. Така ли? Така, химическо, дайзо, химия и така. Най-важно ще направи много се припоят от сепайта, няма да го дадам сега. Те ще ви дадам. Можете да се припознете на това. В айкидо има три раздела. Айкиджо, айкикен и тайджо. Трите заедно правят айкидо пълно. Нали допълно? Ако се върна само тайджо, не е добре, защото съм имахме еши да върхе и е преподавал сами сурдени в този зал. Кен и Джо. И е затова по тази традиция сутрин ще отивам тренировката с Кен. Не, те ставали рано. Те чекат на часа и са правили интензивни упражнения. След като и друго ми имам да бъдам нещо. И след като се занимава и събърнащо. Само за дълго ще тренировка се върви с тази тази джуто. Тази тяло, джуто и скрутко. Начин, който имаме на своя страна. Добре. Тази дясна страна, като се обърнем, лявата страна, мечът по средата, това супер кашира или задът на тази на ръчката, трябва да сочим 40 градуса. Ако държите истината, на тази страна,
и разрежи да е сега ще спадне. Ще спадне с това. Ако продължи така, може да извадя. Ще ви си там, когато е спадене, на това. Петър. Говорите с себе, говори душа на упражнение на индивидуално упражнение. Седем на бой. Остави го, беше много питание. Шизен дай, естествено на позиция на краката, позиция на краката. Ръката ми е лука на дълго. Ръцете на всеки лакър, отпуснати на дълго. Тема, изпълнение, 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 и изпълнение, съответно вече, когато не ще сочи на тези. Суха кашира, задната ръка, малкият образ на задната ръка, половината от тези кърчи на рън, така не се паше вече. По този начин. Другата ръка, отпред. Има някакво теста за правилно държане на меч, трябва да казвам. Ако не го държите отстрани, ако не го държите така да пренадете много, ръката се роди с по-отношено меч. Ако тук ви сложи едно и лице на скрипите, не попадя се по тазарец, това не може да се задържа там лице. Това означава, че за това не прави. Разбягаме между двете ръце, но много може да има вас за това. Ваше. Тежестта е днес сега на предния крак. Ръката се отвори ширината на ръцете. Тялото не е справило по това начин. Казваме назад. Тук е кашира и продължението на меча. Сочи центъра на тежестта. Вече не се държи така, не се държи така. Определен трябва да има върху въоръжение на нашия енергиен център. Пара там ден. Който сочи към противник. Това е нашата връзка с противник. Нашата връзка с околния свят. Ето се този начин. От тук на упражнението е следното. Шо-мен учи. Шо-мен е това, което е отпред. Шо-мен. Това е тази страна. Фронтален държ. Това е това. Пред нас там бъде. Лицето. Учи удар. Учи е удар. Удар. Шомен учи. Ръка стъпва назад. Пръстите идват на стопа на петата. Не събира ръката, защото не съм спокоен. Пръстите на предната идват на стопа на петата. Леко видите ръката. Меч, оставяме. Опира да бъдам. Ето, аз се връщам на две сели подъване и отпишам то. И по меч е заставил според мен за него. Правя за шин. Не, за шин. Добре, едно, две. Заправям. Изпълнение. Разбира ли направо на позицията, разбира ли съм тези оправя, тези които се връщам с самоположение. Кен но камай. Кен но камай. Позиция с кен, с меч. Кен но камай. Това трябва да направим някакъв път. А основно. Всички заедно ще помоля. Броим всички от вас. Хубаво да ти не. Нали? Кен Субури на ракон. Кен Субури. Ич Минок Субури. Първо Субури. Всички заедно. Кен Субури на ракон. Седем упражнение с Субури с Кен. Ич Минок Субури. Ич Минок Субури. Ич! Hey!
Не съм по този начин. Това е разликата между екипи и останалите мои изкуства. Тази позиция в екипа се нарича ханги или половин позиция. Всички сте го чували това почти, да ви кажа на нашите структури, но поне не правете да сте го чували. Половин позиция. Това е позицията, като за върхта е предател. Това е кендо позиция. Позиция е в кенджиус. Вижте сега, ако правим заедно упражнението, по-не заповядай. Поправяме заедно упражнението и двамата сме обърнати в кендо позиция и правим шомерич. И ще се самоубием. Двамата се самоубием. Сега вижте, ако поправим по екидо начин, т.е. завърта на тялото, петите са по този начин, ако може да видите отзад добре, поне ще гледате хората от предата си. Търка не е отворена назад, защото в момента, в който отворя търка назад, завърта ми тялото. И тогава вече насочи в посоката, която трябва да ни обърна. Тялото ми сочи на там, ако може да издобре върне си. Това е чисто една биомеханика, нещо повече от това. Ако обърнато много напред, тогава съм обърнат целия, ще съм убия. 90 градуса. 90 градуса. Може малко пръстите на тази сега. Не назад, защото това на тялото. Не напред, защото съм обърнат. Това е позицията в екипа. Ханги. Ето. Ето позицията в екипа. Който не ми дава, може да отвори интернет, да види снимки на лъжи много лихи и да ми повярва. Така, здравейте. Още едно за да направим нещо. Те са бори на ръкор. Ичи но са бори. Ичи но са бори. Ечи. Ей! Ние. Ей! Сам. Ей! Много е важно да се слушаме и после говорите. Това го си правим после, да? Значи няма смисъл, защото не се играе. Дали на японци или някакви други хора, няма смисъл. Значи не знаете за критиката, но трябва човек да се концентрира. Много важно проблем за някой човек да е концентриран. Това е един час. Хора е концентрация. За мога да му остане нещо. Ти вече не му остане нищо, не ще прави работа на една нова, къде просто движение да се раздвижи. Значи внимава. Добро име, добро име. Добравиме, добравиме. Ши! Ши! Значи, аз... Ей!
аз вдигам тръгвата колото и което трябва да прави ски. За да се запазват, аз трябва да стъпа назад и да го пропускам. В тази джуца по същия начин. Ски, аз направя. Ей! И правя нещо. Тук е по същия начин, тук е идеята на това супер. Значи взимате всеки една мистична линия. Не да се върна на линия, защото аз отправям тази линия на тях. Лично пробват, само съм се дъркал малко. Оп! И излизам 30 градуса. 30 градуса трябва да върна. Излизам. Задната ръка. Долната ръка, тази, която е задната ръка. Трябва да трябва да дъжка, да се шива. Една сумка ръка. Не тук, не мога да видим. Една сумка ръка. Мече на 40 градуса. Тук не си гледам фантата, не гледам на тази страна. Тук, между ръцете. Пускам мече това страна. Връщам се на една там, както ти е тако. Заедно. Това не е кен. Това е движението е кен, не е кен. Шомрич. Същото движение. Няма никаква разлика. Нино Субури. Нино Субури! Нино Субури! Може да го прави с джо, може да го прави с кен,
може да го прави. Той вече въобще не си бил там, когато ви виждате, че едва ли има ето на земята, само на тяло на земята. В един момент съм готова, виждате, че нещата не са много разбираеми. Третото Суворе има точно такова значение. То няма практическо значение, но духовно значение. Карани са позиции от кенджуцу, но самото движение има съвсем различен смисъл. Това е Третото Суворе да станава това. Очакването на един център от него. Глуповоди, който ни свърза с космоса, приемаме енергия там. Задържаме я и тази енергия, трансформирана, приета положителна енергия, космическа в нас, и я насочваме към потребни. Това е смисъл на това свобода. Чисто спиритуално. Така че, просто да всички заедно. За разлика с този Суворе, но отстъпвам страни през пропусна брата. А не. Стъпвам по линията назад. Назад и нагоре. Продължавам гледа, ще повдигам и дишам дълбоко. Представете си. Задържам въздуха, езика е залепнал за небцето горе. Пускам назад в позиция Гурума. След това, когато реша, със силен кяк, тази енергия, която му събрава, този въздух, който му събрава, му насочвам напред и той излиза от това сърце. Ако беше острие, ще излиза се, че в случай ни го насочваме, за да може тази трансформация да отиде и да достигне до нашия противник. Ни! Не се бързи, имате цялото време на царя. И отсичиш. И ставате темата на пак. Много добре. Не, защо? Темата на мен. Сам! Това не трябва така да се прави, като обикновено инструкторите това да го правим, а трябва да обясняваме на хората защо това е така. Защото иначе сме, излиза, че сме много знаещи, на практика хората трябва да ни следват сляпо, а хората ще ни следват истински и ще са на пътя, ако им обясняваме защо. И ако те наистина намерят резон в това, което им обясняваме, ще ни следват. Ако не имат избор, да ни следват, отидат в другото.
Защото тук има възможност да издава катаната и да почва да шара правосъдие на ляво надясно. Когато катаната почива, има различни положения, но когато седи на стена, ръчката е от лявата страна. Не. От лявата страна. Защо? Защо? Продължаваме. Катаната никога не се държи следната ръка отпред. И дясната ръка. Чакайте, ако има ли вечер. Това е грешка на природата, ще ми извините. Ще ми кажа защо. Тялото се разделя на половина, както небезвестни ни ямци. Едната страна е силна, едната е слаба. Едната е активна, другата е пасивна. Това е тази... Това... двуполюсие, което ни обикаля навсякъде. Всичко е разделено на две от този свят. И от другия пак, на две. Ето има ония свят, има и този свят. Нали? Пак всичко е две. На женството има мъжко. Има положително, има отрицателно. Има бяло, има черно. Може да говорим до утре. В тази гледна точка, дясната ръка е силната ръка. Тя е водеща. Лявата ръка, лявата страна е пасивната страна. Пасивната означава лошо. За съжаление, трябва да борят, хората са отвикнали да борят правилно с термина. Означава лошо. Пасивната страна, това е женската страна. Това е страната на емоцията, на чувствата, на любовта. Това е духа, Божия дух. Отец, дух, син и Свети Дух. Отец е това дясната страна, силата, правосъдието, духа, Светия Дух, положителната страна, то беля гълб, като гледа. И Сина, това сме ние. Това сме ние, това творение, което трябва да се усъвършенстваме. Ние трябва да се усъвършенстваме. Затова сме тук на тази земя. Чрез това учение, което си го правиме, то ни дава път, един от начините, за да постигнем това усъвършенство. Има много пътища към планината Фуджи, към върха й. Много пътища има. И не трябва да търсим най-прекия. Напротив, трябва да търсим най-дългия, защото той ще ни изчисти най-правилно. Най-дългия път. Колкото повече и само времето си изгорили на това, които ги знаят. Те са им помагали, като са ги горили на това, защото са ги пречистили. И физически, и духовно. Няма да завършвам тренировка, защото тя продължава. Почивка, надявам се, да не получите, защото нищо не сте правили. Радвам се още може да се събравяме в паметта с Седмо. И на който наред, изискърпваме, не знам къде да го продължите. Кой трябва да стъпваме? Не стъпваме. Не трябва да продължиш тренировка. Искам да поздравя бата Еди Германов, че вчера е намерил желание, аз не можа да бъда вчера, да бъде да е намерил желание си да уважи събитието, това е само положително да говори. В крайна сметка всички сме на пътя и трябва да се помагаме, защото това беше да направим преди години. Но явно не сме били озрели, надявам се сега сме озрели за това нещо. Кой е следващия? Айде, появай го да съм аз. Добричко е. Значи, през годините, процеса на тренировки се среща човек винаги с така наречените злостни начинащи. Злостните начинащи винаги се опитват да ви противостоят на това, което правите. Значи, примерно, не искаме да правим YouTube, но те не искат да ни дадат да направим никакъв, просто защото знаят какво точно ще се случи и естествено противодействат. Значи с това действие те променят ситуацията, която е имал като предпоставка да правим. Значи ако съм тръгнал от тук и съм усетил, че ще мине и тук. Окей. Нали, това е била ситуация, която е предпоставила да се случи точно това действие. В момента, в който той знае какво ще стане, той почва да пречи, което променя ситуацията. Значи, моята тренировка ще посвети специално на това, как ние да реагираме на променената ситуация.
случая, най-елементарното нещо, което винаги се случва, той почва да бута на обратно. Окей, от тук очевидно, абсолютно безсмислено противостоим в тази посока. Това, което трябва да използваме, неговия импулс, за да го извадим от равновесието. На практика той ни помага с това действие. Той ни помага да го изведем от баланса. Значи това е първото нещо. Има много малки детайли. Първи от които е, трябва просто да дръпнете очевидно. Трябва да запазите този контакт. Ето тук. Трябва да му създадете илюзията, че той продължава да ви пречи. И докато поддържате контакта тук, трябва да работите с краката. Освен, че трябва да работите с краката, трябва да се махнете от тази линия. Защото ако останете на линията, натискът ще продължи. Той ще ви мачка, ще ви мачка по тази линия. Или няма да успеете да поемете. Затова трябва хем да се преместите, хем и да поемете. Това сменяте на две нива, работите на ляво на дясно и нагоре на долу. Първо трябва да сте честни, естествено, докато влезете за IQ. Нали не става дума просто направим това движение, това излизане. Трябва да пробвате. Не става. Ето точно това не става ли. Ви дава шанс да помините си това. Само е това. Хайде! Значи, това, което наблюдаваме и което естествено се случва, е, че когато се опитате да го направите, много от вас дърпват. Целта не е да се дръпне, целта е да се разминете. Когато дърпате, вие го карате и той да дърпа. Трябва да го оставите с усещането, че той върши всичко и че инициативата е изцяло негова. Почнете да дърпате. Естествената реакция на човек, когато го дърпате, той ще дърпа нова. Трябва да използвате този контакт. В цялото време да го държите до момента, в който вече сте си подложили. Когато просто го пускате, не го дърпате, той сам се натиска. Само натиска. Естествено, ако направите така, той ще дойде, ще ви откове една с другата ръка. Затова трябва хем да го пуснете, без да го дърпате. Хем да залипне, хем вие да се озовете къде е така. Преди точно малко без теглите. Хайде! Не може да дойдете тук, защото ще ви е полез с другата си ръка. Малко. И в момента, в който той е ето тук, задния крак, не знам дали го виждате, ама той вече има баланс. Това е вашия момент да влезете от лоб. Само от тук. Значи имате левита. И по-важно. Не дава, не дава.
Местам се, бъдете тук, съм свалил ниво. Не го правя по този начин, с изправника. Свалям ниво и фигурно го правя. На практика би трябвало да стане всичко това за част от секундата. За блъсък, пропускане, пак ли изглед. Питате ли това? Движение, но две, три, да усещате, той е жив човек.
нещо прави, трябва да го използва. Нещо сме изменила глава и трябва да се промени. Ако може да го почетем съвсем най-много мълчание.
сега много ще направя няколко техники, защото времето напредна. Вчера така прехвърлих някаква демонстрация на Жоро. Може така да направим някаква техника, които той много често ги използваше от неговите демонстрации. Така че няма да обясняваме. Това е същото нещо, което той обясняваше преди малко, когато има сърх у нас сила. Не се бутаме, просто пропускаме. Едима, ако може само да се разделиме други, за да се пласваме да се участвам в него. Благодаря на учителите по школи. Майдуката се гърди за Федора Герман. Вчера бяха още хора от другите времена си. С много от тях преди години бяхме заедно, но живота така се случи. Всъщност този ден, 1 декември, определи много неща. И би казал, тогава започва много трагични моменти. И след смъртта на Жоро, които слушаха българските игри. Дълги години имаше много голямо напрежение. Живко влезе също до първите, които бяха Степан Златев, да го коментираме. Най-мъщи, той си беше от първите, които го поменя, защото той е един назад. Това са бити. И мога да кажа, че в изграждането на всички нас имат отношение всички организации. Това, което Едър Герман вчера каза, това Жоро е направил за него и съответно той за Жоро. Взимната конкуренция, добралката, ние израстваме, създадахме много школи, всеки намери своя път. Дай Боже, още школи ще се раждат. Това е съвсем нормално и естествено. И така, ти ме почти към крайната за семена, така че аз няма да ги тръгнува с много техники, ще направя много кратка завършителна част на семена. За съжаление, почти беше показано и на мен остава малко да поработя по ключовите. Това е някои неща, които мои учители са ми показали тези форми. Ангелева. Айкидоката. Какво представляват ключовите форми и защо те са именувани икю, никю, санки, йонки, защо са в такъв ред и защо ги правим по този начин? Моят учител Сет Жоро, учен Бог и Пусти, Суяма Сенсей, каза логиката на тези ключови форми, как после се му е наказал. И откъде идва идеята за екиноката и защо икю е преди ник и така нататък. Първият фундаментален ключ, базов, е икю. Това е ключ на латата става. От икю, ако икю опонира, можем да преминем към втори ключ. Прихващаме китка, поддържаме контакта и минаваме към никю. От никю, ако отпустим, окей става. Поддържаме контакта, без да отделяме хвата, без да отделяме палците и правим сами. От сами, без да отделяме хвата, прихващаме и минаваме в хвата. Тези 4 техники са от тази последователност свързани и логиката тече по този начин. Това е мисленето на сенсей. Когато ги е създавал, това той ги именува икю, първи основен ключ. Това е лакът на става, но също така е работа с харта на партньора. Всеки ключ не се прави с пасивно движение на тялото и с стъпно движение само на ръцете. Абсолютно всеки ключ трябва да бъде включен на харта. Тандена е нашия енергиен център, знаете всички, нищо много не ви казваме, който черпи енергията от земята.
От седма чака, когато Жоро говори с единението с Бога, е божествената енергия. Двете енергии се съединяват в сърцето. А сърцето е любов. Затова това ще е хидро любов. Обединението на двете енергии хармонират и енергията всички от ръцете. Но движението на Земята идва от Харт, Танден. Защото ние сме, благодарение на земната енергия, сме създадени, добре залепени за тази Земя, се движим по нея и трябва да използваме законите на вселенната, които са за Земята. Няма как да се прем на космонавти. Така че, първото нещо, никога не стоим на линията на Митата. Защото тя ще бъде от сам. Тук са ми блокирали към моя позиция. Леко потъваме на голову с Харата и с цялата енергия от Харата тръгваме за Ихо. Тук ухи блокира. Лъзгаме надолу и хващаме точно тук. Не хващате тук при Ихо. Много силни кай ще лъзгаме. От тук контакта. Никога не отлепваме в Будо, не отлепваме в контакта. Контакта е постоянен. О, завъртам и. Котреби се мене пръси палеца, говори ли ви нещо от лекцията на модема на Георги Зарков? Това е хвата на оръжието. Котреби се мене палеца. Така се е хвата. Ти би в ката, котреби се мене и в... Във всеки един хват, който правим. Никъм. Котреби се мене палеца. Не работете с ръце, а с тялото в ръце. Ако Бухе се завърти насам, става много опасно за вашите слабини, вие трябва да балансирате вашето движение. Както Мартин каза, че трябва да бъдем живи в техника. Отник отпускаме. Контакта е за точно втора фаланга. Втора фаланга, сега аз не се е много ревнило, държа точно този ключ, точно този хват, втора фаланга на паница. Не бъдете в тази дистанция, е много близко на дистанция. Когато правите професионалка, вие сега да бъдете близко до ги. Без да потребя контакт. Потребя земя, виждате ли, пак потребя земя към парата. Лаката да става на руки, трябва да я договоря, ваша трябва да е надолу. Никога не отваряте лаката. Това също е позицията на меча. Обхванете добре меча, вижте ли, че ви не може да държите по този меч. Не е лошо, особено за дами, по-слабо телесните, да прибират и палец в санка. Но санка е това просукване, този куча санка, просукването на ръката. Ако допуснете китката на лукета, да бъде изгънат, няма да получите санка. Вече ще си вкаеш и ще става много лошо за вас. Санка е това. Йонко, отдържаме куча санка, затова си прихваща тегата на нас. И плъзгам без да отделям ръката от основата. Тук включен йонки няма да работи. Той ще работи. Много е важно тази чакра да бъде единена с тази чакра на ръката. Ако това не се случи, вие трябва да само с силата на пръстите да направите техниката. Към окей, долу. Ай, имам карта. Тези четири ключи. Колкото ще говорим за Гоги и за Роги. Thank you.
това бяха четирите ключа. Защо Гокю се разглежда извънредно? И защо следва за четирите ключа? Тази последователност Гокю не може да бъде изпълнена. Гокю минава от Нинкю. По принцип Гокю в света се работи от Шонгенши. Нали? Или от Йокоменич. Но на последния семинар, където бяха на конгреса, на последния си семинар, световната организация, може би последният такъв голям семинар, който Джиано Сенсей показа формата на Гокю в много разумност, от много атаки, всичко се сведеше до идеята на Нинкю. И се оказа, че всъщност Гокю не го работи към го преподавал Сенсей, работи се само от тези две атаки. Гокю от всяка една усъвършенствена форма, която излиза от Нинкю, може да се получи Гокю. И Катадори, прихваща ми Нинкю. Ако ви в този момент изпълнявате, имаме две възможности. Преплъзваме. Ето тук. И правим Гокю. Ключа на Гокю, тук е долу. Падът се задължително трябва да се поддържа и да дава към ръката. Към главата. Този мъж. Иначе няма да освободите оръжие. Никъв изпълва. Прехващам освобождава Никъв и плъзвам и целето точно тук. Трябва да задължително падът се да бъде точно тук, за да може да ограничим движението на питката. Тъй като тя ще има нож, има там. Повече. Лакът не става. В принцип има и умот и уръл. Но най-често майсторите показват между двете форми. Ето. Ключ. Остави. Следно ще го кажем. Вие го знаете като цяло. И да видим. Ето го ключа. Вижте точно къде е това. Не забравяйте да бъде палец, ще потребя близина ми. Виждате, това ти е бързо отива в луги, а не е ключа в сега. Yeah.
огън се отръщаме един от Христова ръка на злото. А Бог иска слезе долу, случва се. Слезаме с него долу, използваме земята за Господа със тяга. Просто първи род. Всички ми остави. Позната техника, това са тези основни ключове. Това са колко тази към шифрани, как е шест, друго, друго с тяга. Друго ми има, от другия, от тези движения остават. Връзи през и тази постана форма. И след това, живо. Ще го представим после.
духовен учител на Осенсей, на Сигуру Димучи, е дал познанието, основното духовно познание на Осенсей. Той го променя за съзнание. При това Осенсей се е бил бияч. Хора, бутонили, маскови е всички. Мога да ви кажа, Лояна го пише от две статии за него. Създател на Кьокушин Карата. Те го питат там. Този бил ли си го някъде побеждава и за кой обяснява? Дали ще майсо, къде ги да мърцафръса, направо ги на възел, бил ги, на всяка ги му казва на края. А Малакея реши да срещу да се го побои. Думите на Лояна са точно тези. Аз не мога да дадя срещу всички пророкни сили. И втори път Лояна пише за 80. Казва, всички твърдяха, че владеят ки. Единствено, Молихея реши го разхвърляше по двама сума борци на демонстрации. А това е човек въоръжен, но с въоръжен лука, той е боец, той не може да бъде слъб. Собисно не може сам да падне. Осен се, знаете, много добре бил Пинта 54, толкова висок, не стави бил за слаб. Говорим за днес на нещо много специално. Он се груди в очи, дава познанието на Осен се, ти го променя. Тогава той сега на последния конгрес на Гала Гечерата го каза един от бившите министри председателя на Япония, който също го учи на 80. Тогава той изчезва, всички са отишли при него големите майсто, се каза, ева при нас, ти си най-добре. Между другото за години си той бил признат на най-добрия войн на Япония. Той обаче не има обърна внимание, изчезна и тогава това се отделя, създава други програма и създава други. От влиянието му не се говори, защо казва всичко това? Но Сигурди Бучи е основател, майка му е основател на една секта, който се казва Монто Киото, защото е Киото. И тази духовна структура за годините си, в тези години той е бил водещ духовен учител в Японията. Той е признал и приемал също така и учение на Христос, християнската вяра, но не като вяра, а като учение. Тъй като е виждал, че става просто за едни сирански зависимости. Сигурди Бучи се оказа, че е задочен ученик на Петър Дънди, когато е бялото брасо в България. Това вече къса една злога. Тази духовност променя 80-та си идея Кирил. Преди месец някъде се дадахме доклад със съзнание с бялото брасо и го правихме поискане на Дошо, защото той ме среща с Томото Киона. За тази връзка. Първата връзка на Петър Дънов и учението му с Мирносигури Дивучи става чрез един от експедитистите, Петър Пенков, който отива в Япония преди много години и дава много пресик на Петър Дънов. Разбира се, главното учители твърдят, че се срещали по друг начин, се общували. Но когато ние сърби отиват в Япония и казват, ние дойдохме да получим и духовност от вас, но да се говорим вече, той ми казва, че ще идвате тук и да хора, които се скричат, с него да вас там, тези в България. Бъдат се свързани с това нещо. Но забравят, което значи, че повишава нашата отговорност. Това е Федор. Живко, къде ти? Ето един от старите епидоги. Онзи ден си говорихме с него, когато на Тресанове ще го покажем в различния зали. Преминахме с него в една малка зала на Герен, горе. Беше точно над Бълци. Толкова много народ имаше в залата и много желахме да тренираме, че нямаше място. И Джоро си беше така, луто да, какво ще нам е. И Жилко ме фърля и аз се намирам точно тук. Той ме фърля тук, на какво ще нам е. Буквално се върна да се напи и пишкир на земята пада. Ние спомняме такива имаме от години напред, така че Живко, както беше този фамилия? А? Ангел. Ангел. Той ще каже за себе си. Беше се изказвал много добре, че
всички егилисти хора, които работи. Вместо като на малки хора. В момента на повечето от вас не бих могъл да покажа нищо, защото вие сте на задминали в пъч. В това, което аз боля като техники, дух, бойни изкуства. В края на краищата струва си, че това събиране не е толкова за да си преподадем един на друг, който какво може. А да си спомним за Жор. Малко от вас се виждава. Не знам колко от вас се дава сметка, че Жоро реално прекараше повече време с нас, отколкото с семейството си. За Жоро това беше живота. Айкидо беше всичко за мен. Много често Жоро свързваше айкидо по начин, по който подаваше с първата си професия, която тези, които не знам, той беше хореограф. Това, което Жоро успява да направи, става на организацията на федерацията, контактите. Но това, което Жоро предава на всеки един тези, които в началото работиха с него, по някакъв начин респектира и с начина, по който Осенсей се обучава неговите ученици. Това не случи всеки един, който да развие собствения си стил, да не налагаше на никого, че една форма, една техника трябва да изпълня, да бъде изпълнена по един единствен начин. Даваше пример в Чон Йосто, че не го няма, там че го няма. Та даваше пример и с тях. Ще спомня време, да ви казваше, завтра ще направи по един начин нещата, Чон ще ги направи по друг. И двата са правилни. Тайната на всичко е да усетиш духа, да усетиш принципа. Да се движиш, а не да стоиш на едно място. Което, за съжаление, по време на тренировката е малко сложно. Мястото е ограничено. Става ли се контузии много? Една контузия е водила. Контузия на един човек е по-дълго контузия на друг човек, който се е разсеял. Имаше един случай, никой няма да забравя, работим с Джо. В съседство някой се е разсея, аз работих с Джо. Джо се обърна да види какво става. Всичко е много интересен звук. Една акация от Джо. И така нататък имате да гледате. Важното е все пак това, което той правеше за нас. Начин, по който стимулираше всеки един от нас да израсне. В едно от неговите интервюта телевизията ни помена да забравя. Жоро каза, айкидо е любов. После когато имаше демонстрации най-различни с клубове на карате, с клубове на джудо. Когато започнаха да демонстрират, първо тях е много силен преди демонстрацията, колко много дъски ще счупи, колко много керамиди ще стълши. Жоро се усмихваше и каже, ами аз не го бъдам тук. Жоро имаше едно нещо, което много обичаше. И всяка една негова тренировка завърши по един същи начин. Аз не мога да ви науча на мисто повече, това, което вие знаете. Това може да си спомня нещата, които Жоро искаше да прави на гражда. Всяка една тренировка завършише с едно мъжовите. Това е кара, мисля, че би било да бъдам. Така да си попрекомен по този начин.
Луке, няма ли се? Ден. Повод, които сме се събрали,
те са действително стрим, обединени от общата дума приятелство. Са достатъчно чисти, за да могат да ни съберат и да ни дадат сили да продължим в тази посока. Затова нашето желание това мероприятие да стане ежегодно, да стане традиционно. Вече всички знаете, че братите, които са избрани да са никак случайни, в тях ще отбелязваме приятелството между нас, раждането на 8 серии и гибелта на съсед Георги Иванов. Три клубове, които ще продължат наистина да ни събират. Аз лично, както си говорихме с Стефчо, бих искал да израза благодарността за това, че всички заедно наистина завършихме, когато се планахме за ръце. Нещо, което наистина прави една дълбока връзка между нас, независимо от това на каква пъл сме, вияща пъл сме, какъв пъл сме. Това показва, че между нас действително няма никакви разлики, а между нас има нещо общо. И това общо е активно. Не на последно място искам да благодарим и на Стефчо за добрата организация. Това ще участи си правда. Един малък подарък на организацията с тебе в Рожда. И една си тези на такова предприятие, това е към Дана. Няма къде ще бъде да бъде. Там Идза е някакъв където от бомбета преди малко. Тоест, и вече ще бъде, когато ти направим това, ще бъде ритуал с Симпатите, нашето да направихме. И призовахме боговете да бъдат, след това ги изпратихме благополучно. Значи не си не следваме на лошо, повече на жовната ситуация, за всички бъдат си подобре тази мога. Това е камо няма, нещо като живе боговете, то бъдам си на себе. Това е да ги връщам от тази боговете. Да, който проведува си ден, не знае, че много хора ще дойде, съм дел само определени проекти, така че спокойно ще си бие тези ден. Thank you.
Ще се преместя.